Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа как може да се направите този календар, който ме помолихте да ви покажа как да си го направите. Всъщност няма да ви го покажа как да си го направите. Аз ще ви го обясня, защото за мен е много лесен и вече съм го направила и не мога да го... Просто не ми трябва пане да го правя и само да си хъба материалите. Затова реших само да ви обясня. И той е много лесен, затова да се надявам да го разберете и да видим как ще го направим. За да си направите календара, нужните ви материали са бели листове, фломастри или молеви химикали, разбира се какъв материал искате да използвате, и лепило, ножица, линия, молев и разни украшения, ако искате да има такива. Също така и цветно тиксо. За да си го направите, ви трябва един бял лист, да го поставите така, да си решите с едно цветно тиксо. Това е по желание всичко. Докъде... Ето вижте, точно на това съм залепила аз точно до тук листовете с месеците. Докъде ще... Мисля, че ме разбирате. И да започнете един лист да го разделите на две и да си напишете януари, февруари месеците, като гледате от телефон, лаптоп, каквото имате. Аз ги направих по този начин. Януари. Като, за да се маха по-лесно листът, и като ги направих всичките, ги залепих, разбира се, но преди това, за да се махат по-лесно, с ножицата и линията ги протърках ето тук. Така че да може да се скъса по-лесно месецът. Надявам се да сте ме разбрали. Украсих го и да, ето ги всички месеци, като ги направих с различни цветове. Залепих го с емоджита. Написах 2017, сложих една съветна точка, не знам как се нарича манисто. Тук сложих тази окрас, която изрязах, едно цветенце, панделка и се надявам, че ви харесва как се е получило. Да, дайте палче нагоре, ако ви е харесал. И също така, тъй като клипът ще е доста кратък, искам да ви обясня как да си направите още една тетрадка. Ще ви обясня как да си направите тази тетрадка, която на мен много ми харесва, нещо като колаж. Направих я с следните материали. Тиксо, черно, но аз го боядисах, тъй като нямах, взе хартиено и го боядисах с черна боя. Бели листове или каквито искате за фон. Аз използвах бели и вече ако искате да има снимки, листчета и различни неща за украсяване. Както ви казах, ще ви го обясня, няма да ви го покажа. Тук взех една моя снимка от детската градина. И тук пак от детската градина. Тук съм втора група, тук май съм трета или четвърта, не знам. И нарисувах емоджита. Залепих ги, написах разни цитати, които може да си прочетете. Ето. И може да ги вземете за вашата тетрадка. Да, тук закрих буквата В. Ето всички ще ви ги покажа. Няма повече, да. И ги подредих така, че да се застъпват. Маниста сложих, разни лепинки, пак същите цветчета тук, защото са доста яки. Панделка, цветно тиксо и да, доста добре се получи според мен. И да, надявам се клипа да ви хареса, дайте палче нагоре, ако е така. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ми давате идеи за клипове, моля ви хора. Да, казахте ми да направя обиколка на моята стая и ще го направя. Не съм забравила това, но сега първо реших да направя календара, заедно с тази тетрадка. Така, тази тетрадка ми е по творческо писане, тъй като аз ви казах, че пиша истории, разкази. Да, тук написах Теодора Червенкова на това сърце, а тук написах творческо писане. Ако се чудите какво е това творческо писане за тези, които не знаят, макар че се съмнявам, творческо писане е избираемо от училище. Който искаше може да се запише и там си пишем различни истории, реклами на различни теми, дадени от госпожата ни по творческо писане. Да, вече ви показах доста. Но ако искате някой път, може да ви прочита някоя от тях по-кратка. И да, дайте палче нагоре, не забравяйте да се абонирате, да ми давате идеи за клипове и чао!